Здравейте, приятели! Продължавам да пия чай с вас. Така ще се отлея още. И ще ви разкажа за новото ми кисело мляко с какао. Така, настроям чакрите за това видео с ето този звън, с тази вибрация. И продължавам с ето това кисело мляко, което е на соева основа. Чувствената суровина е соя и вода. И така, какво още има в него? Момент, сега ще ви покажа. Това е сурово какаова маса на ето такива късове, които съм ги вложил в това мляко. Така, искам да ви се похваля. Виждате каква хубава плътна суроватка имам. Значи истинското мляко трябва да има суроватка. Това е млечна киселина, която предпазва киселото мляко от разваляне. Тя е доказателство, свидетелство, че в млякото има коагулация на протеина и всичката излишна водна маса, тъй като вече е млечно кисела, излиза в вид на тази суроватка. Така, млякото излиза от хладилник, обикновено трябва да дозрее 2 до 3 дни, тогава става много по-плътно, много по-твърдо. Аромата на истинско какао, на какаова маса е невероятна. Така, искам да споделя за първите ми опити, когато слагах какаова, кокосова и друга маса, когато млякото не беше направено както трябва. Тогава тя изплуваше отгоре и почва да плесенясва. Но това е варианта, това е начина да имате отгоре суроватка, която да предпазва именно това. Няма как тази суроватка, тъй като тя е млечно кисела, тя е с ниско pH, с ресо потенциал, редокс потенциал, тя няма как да бъде да се развали, тя предпазва млякото. Така, старите млека, когато в тях изплуваше мазнината отгоре, те по-бързо се разваляха, плесенясваха и така нататък. Не, че не може да ги изчистите отгоре плесента и да си продължите нататък, но просто искам това да ви споделя, че това е добрият вариант. И така, стига приказки. Време е да опитам от млякото. Значи винаги го слагам в една такава капачка или друга купичка, за да видя колко суроватка той изпуска за около 10 минути, как се разцепва, какъв е гела, каква е структурата му. Структурата е уникална, перфектна. Млякото е много добро. Соята, която съм подбрал, също е много добра, за да се получи една такава структура. Това е показател, индикатора, че нещата се получават добре. Така, оставам го да се престои отстрани и сега аз се заемам с много от най-интересните неща. Това е дегустацията на млякото, какво се е получило. Не съм слагал захар, не съм слагал сол, единствено какаовата маса, която ви показах. Вкусът е много добър, леко сух е от какаото, няма сладост, нормално е. Това е идеална основа, това кисело мляко се използва за кулинария, за сладки цели, като добавите примерно кленов сироп или нещо друго. Така, не е желателно да слагате захар докато ферментира млякото, защото тогава ще събудите друг вид ферментация, дрождева, алкохолна, цетна и така нататък. Тук гоним млечно кисела ферментация, където тези олигозахариди, които ги има в суровото какао, подпомагат ферментацията. Дори при добро какао може да не използвате външен стартер, самото какао си е ферментирала структура и подпомага доста ферментацията, като добавя диви пробиотици. Така, още няколко опитвания. Млякото е много добро, виждате, суроватката отива отстрани, нормално е това нещо, забивате лъжица, взимате и след това трябва да се появи тази суроватка. Така, оставам го настрани, добро е млякото, много вкусно, много ароматно, много интересно, вкус на соя и на боб няма. Въпреки че, да ви кажа, какаото е един вид роднина на боба, така че много добре се допълват нещата, особено когато в млякото сложите рожков и друга такава структура, също се получава много много добро мляко, но тук се внася малко мазнина. Между другото, млякото се разслоява. На дъното е най-вкусната му част, там има най-много олигозахариди, там падат повечето структури, по-тежките на какаото. И също така, там отиват и млечно-киселите бактерии, така че най-хубавото от това мляко е този най-долния слой. Така че, когато пробутаете горната част на някой друг, оставете долната най-добрата за вас, ако правите същото мляко. Така, продължавам с чая. Така, чай с кисело мляко. Интересно начало на деня. Така, какво още да ви кажа за това мляко? Има много интересни секрети. Как се вари, как се прави, какъв е процеса, соята, предварителното накисване.
И така, сетих се какво исках да ви кажа. Тази сурватка никога не изхвърляйте, оцелете се. Тази сурватка с нея може да подпомогнете готвенето на боб. Тоест, добавяте няколко лъжици в боба, оставате го по-натопло и се започва една предварителна ферментация. Той по-бързо леко покълва, много по-бързо се накисва, става и много по-вкусен. И в него започва една млечно-кисела ферментация. Не че след това приварение няма да бъде премахната, но той ще бъде събуден, активиран и няма да образува газове и така нататък. Това е една от тайните на готвенето на бобови, на зърнени храни. Да подпомогнете тяхното стартиране, тяхното неутрализиране на инхибиторите чрез именно такава сурватка. Усетят ли такава сурватка, те по-бързо покълват. Друго, което подпомага тази сурватка, значи освен че в кремове, освен за лечение, за възстановяване на цвета на косата, за много неща може да използвате сурватката. Също така и за растения. Когато имате растения, които почвата вече в тях е изхабена, може да добавите сурватка, тя добавя електролити, бактерии и така нататък. И почвата се облагородява доста. Но не на повърхността, а вътре. Защото на повърхността ще се образува плесене. Затова вкарайте с спринцовка или нещо друго тази сурватка на по-голяма дълбочина. Но ако имате излишна сурватка, само тогава, иначе тази сурватка е изключително подходяща за лечебница или за хранителни, за вкусови и така нататък. Казах и за бобовите растения, подпомага също така и палачинки. Може да добавите сладоледа и след това като смесите с сода да се получи реакция, защото това е млечно кисела среда, полезна, жива, активна и така нататък. И вкусна. Така, от мен, приятели, докато говорех, ето какво се случва с гела. Виждате, отделя се леко количество сурватка, не е много голямо, остава плътен гела, не се разваля, много е стабилен. Млякото е супер, уникално, перфектно, направено от майстор. Със сигурност такова мляко не сте опитвали, но се надявам скоро да ви го предложа в нашето бестро в Лозенец, където имаме и малко производство за такива дизайнерски кисели млека. Това от мен, приятели, чао, бъдете здрави!